В последния почивен ден стотици хиляди българи отново на път. Снеговалежът затруднява допълнително трафика. Жълт код за опасност от обилни валежи и заледявания е в сила за цялата страна. Сега репортерите на Нова от най-натоварените участъци. Първо към Гергана Малкоданска с информация за времето и пътната обстановка. Гери, слушаме те. Здравейте! Тази сутрин на редица градове на страната осъмнаха заснежени. Най-много сняг вали в северозападна България. Там снежната покривка вече стига до 5-6 см. По последни данни снеговалежът в Монтанско се усилва. В този регион възникнаха и проблеми по пътищата. Нашите кореспонденти разказват повече. Преди обед тирове блокираха пътя за Видин преди село Студено Буче. Нито е изчистено, нито е описачено. И буира голями и няма как да се скачи. Тук в завоя не става. Това е трети тир. И пак никой не идва нещо да направи. Няма излизане. И проблема пак ще е в нас, че от тировете ще е проблема. От Агенция Пътна инфраструктура казаха, че навсякъде пътищата в областта са почистени и опесачени. Опесачено ли е навсякъде? Не, навсякъде. Никъде не е опесачено, но снега е малко. Ще дойде по-голям снег. Тогава ще бъде сега добре. На прохода Петрохан снежната покривка е над 10 см. Забранено е движението на тежкотоварни автомобили над 12 тона с ремаркета и полуремаркета. От тази нощ сняг вали в цялата Великотърновска област. Снежната покривка в региона не надвишава 5 см. Всички пътища в областта са почистени и проходими при зимни условия. 32 машини почистват и опесачават пътищата в региона. Движението през прохода на Републиката се осъществява нормално. Нашия път е добре почистен. Тази нощ 4-5 пъти минаха. Минават постоянно, денонощно минават, чистят пътя. За сега нямаме никакви проблеми. От областна управа в Велико Търново заявиха, че при необходимост има готовност на пътя да излязат още специализирани машини. Призовават шофьорите да бъдат коректни, тъй като от снощи има подадени много фалшиви сигнали за закъсали автомобили. В Бургаско снежната покривка е към 3 см, няма затворени пътища, движението по магистрала Тракия е нормално, пътищата са обработени и проходими при зимни условия. В града вече се разпръсква сол и луга по главните булеварди и улици, а спирките се почистват ръчно, за да не се натрупват заледявания. Валежите от сняг ще продължат през целия ден в цялата страна, те ще се усилват още, валежи ще има и през нощта. Най-специално внимание трябва да обърнем на районите около морето и в югозападна България, където този следобед температурите ще са положителни, снегът ще преминава в дъжд и това ще доведе до образуването на поледици. Бъдете изключително внимателни на пътищата. Гергана Малкоданска с информация за актуалната обстановка в страната. Гери, прибирай се в студиото.